Здравейте, вие сте с канала Може би полезно, едно кратко видео, в което ще ви направя съпричастни с Benchmark тест AIDA 64 Cache and Memory Benchmark. В случая тествам моята система, в която в момента е домашния компютър, двупроцесорна система HP Z6G4 работна станция, последна версия на BIOS P60, 256 ГБ е паметта, която има системата, DDR4, 8 канална. Сега тук е малко объркване от мен има за 8 каналността, защото самата памет я разпознава CPU-Z като 4 канална. По данни на процесора поддържа максимум 6 канална и тук предполагам, че става въпрос за това, че все пак е двупроцесорна система и паметта е 4 канала на единия и 4 на другия. За самия процесор, два процесора, 18 ядрени на 2,7 ГHz, Intel Xeon Gold 6150, като тук е изключен, турбокора е изключен да поддържа някакви що-годе нормални температури и реално компютъра работи на 2,7 ГHz, не повече. Теста няма да го превъртам, ще го оставя да работи в реално време и като сме някъде по средата или като имаме повече тестове, ще коментирам. Известно забавяне има тук при копирането. И да видим закъснението. Да, значи четене, писане, копиране, закъснение 152, 126, 134 ГБ в секунда, 87 наносекунди. В момента се тества кеш паметта L1, L2 и L3, кеша към процесорите, към процесора и процесорите. При натоварване при самия тест е 100% натоварена на системата, всичко на максимум. Логическите ядра са 72 общо и всичко е натоварено на 100%. L1 е най-бързия кеш, както се вижда L2 и L3 съответно са по-бавни. И ето виждате колко интересно е тук. L1 кеша при четене 11 терабайта в секунда, L2 е близо 4 терабайта, 3,98 терабайта в секунда и L3 е 360 гигабайта в секунда, а самата памет е 152 гигабайта в секунда. Ако искате, паузирайте си тези данни и ги разгледайте на спокойствие сега. Това е, благодаря ви за това видео, лайк, subscribe, share.